Корупцията в митниците как се отразява обаче на статистиките? Колеги, казах, че на темата е тази. Как се отразява всичко това обаче? Корупцията в митниците не се ли отразява на статистиките? Инфлацията обаче е над средната. Там няма повдигнато обвинение за, доколкото аз знам, за корупция, няма повдигнато обвинение за контрабанда, даже въпросният контрабандист не го търсеха. Господин Аспаруелов, откъде има такива пачки, ако не от контрабанда на тези снимки? Ама питайте този, който ги е продуцирал. Той е ваш кадър, Живко Коцев, който също е в тези снимки. Вие видяхте ли Живко Коцев с пачки? Не, видях приятелите на Живко Коцев с пачки. Кои приятели? Кучето? Примерно и кучето, да. Кучето. И двамата контрабандисти, Мартин Димитров, Стефан Димитров и семейството, също така господин Рашков, картините в неговия дом, рождения му ден. Това вярно ли е? Аз нямам никаква представа господин Рашков какви картини има в неговия дом. Не сте ли го видял до сега за една година? Не. Но това за пръв път. Кажете сега, тази корупция в митниците как така не повлия на тази статистика, според вас? На коя статистика? Тази, която изнасяте. Защото... Че българите живеят по-добре. Как става това нещо, като има такъв пробив на митниците? Защо Петя Банкова е арестувана? Вие ми кажете. Да, защото започна да сменя всички шефове на пунктове и на смени. И за първи път официално от австрийското посолство казаха, че на техни шофьори не са искани подкупи, за да изпреварват. А защо вашият главен секретар е сниман в спато с тези контрабандисти, които сега са в ареста? Ама госпожо, вас може да ви снимат в спато, с който... Не могат, аз нямам такива приятели. Картина на Бойко Рашков. Защо обвинените в контрабанда подаряват картина на Бойко Рашков? Не мога да ви кажа, питайте господин Рашков. Откъде има тези пачки? А защо? Казахте първо, че не го познавате, после каза, че се познавате всички помежду си. Вие казвате корупция. Айде тези, които не се страхуват от корупцията, да натиснат това законодателство най-накрая да бъде прието след 10 години мъки. Познавате ли защо не го приехте? Благодаря. Познавате ли Дарин и Стефан Димитрови? А виждали ли сте? В крайна сметка, господин Василев, няма ли да направите коментар? Тия пачки по-добри ли са от другите пачки? Защо не ви притесняват? Вярно ли, че оказват натиск ваши хора, за да не върви това дело за митниците? Вярно ли, че Христо Иванов си пие в стъсите уискито с шефа на съда? Моля би, няма да се бием сега. Видяхте. Какво скандално отношение вече започва тук с това да ме блъскат, не мога да разбера как е възможно такова нещо, нормално ли е такова отношение. Няма никакъв коментар, обаче, за съжаление, по основната тема за деня, а именно скандал в митниците, който продължава да не се движи най-изненадващо. Включително и бившия финансов министър Асен Василев тук дойде и ни обясни колко добре живеем, в какъв подем сме, но не каза това. Всъщност този скандал в митниците и корупцията там, как така не рефлектира върху статистиката, върху данните и в крайна сметка тези хора, откъде имат всички тези пачки. Продължаваме да седим и да търсим истината. Всичко ще видите в следващите материали на Свободно слово. От тук предават Анелия Долева и оператора Симеон Крушков.